Парло е за тези от вас, на които им се яде сладко, но не искат да има захар и ако е възможно да има и протеин. Да започнем. За начало ни трябват 150 грама боровинки и 2 супени лъжици захар от форми. Може да комбинирате и с мед за сладост. Нужни са ни 5 яйца, на които да отделим белтъците от жълтъците. Белтъците разбиваме с щипка сол и малко лимонов сок на сняг. А при жълтъците добавяме сладостта. Използвам мед, в случая 5 лъжици, малко лимонена кора. Бавно добавям жълтъците към белтъците, като разбърквам с шпатула, за да не отнема от пухкавостта. Бавно пресявам 150 грама брашно от спелта и разбърквам, както и малко ванилия за вкус. Може предварително върху хартията за печене да си нарисувате нещо като розички с сладкото от боровинки, което направихме, и изсипваме сместа, като я разпределяме с шпатула. За крема, с който ще си намажем блата, използваме 3 стопени лъжици скир, една доза протеин, използвам шоколад, в случая една лъжица какао и остатъка от сладкото от боровинки, което си направихме. Отлепяме си хартията, може да разчитате на красотата, която сте нарисували предварително, но аз реших от тази страна да намажа със сладкото, което направих. Заливам отгоре с бял шоколад без захар, който разтопих с кокосово масло, и декорираме. В моя случай избрах малини и боровинки. И малко мача. Надявам се рецептата да ви хареса, тъй като според мен е една от най-красивите, които съм правил.